Страхът е един от най-основните ни човешки инстинкти, предназначени за да ни предпазят от всички онези опасности, които могат да ни причинят вреда. И все пак същия този страх може да бъде и невидима верига, която ни ограничава и ни държи притиснати. Но как да намерим смелост да се изправим срещу страховете си, да преодолеем незгодите и да създадем живот, който обичаме? Отговорът ще намерите в книгата Действа и въпреки страха. Това е наръчник предназначен да бъде практически инструмент път водител, който да помогне на своите читатели да се изправят пред страховете си, да преодолеят незгодите и най-важното да създават живот, който обичат. Целта на авторката Руд Сукуп е да ни предизвика да преосмислим някои ограничаващи вярва които може да ни възпрепятстват и да ни мотивира да направим необходимите промени, за да продължим напред. На страниците ще разберете как да идентифицирате вашия собствен уникален архетип на страха. Ще се осмелите да започнете да мислите по мащабно за живота си и вашите цели. Ще се научите как да търсите честна обратна връзка за постигане на големи неща. Или да се откажете от вината веднъж за винаги. Действай въпреки страха е книга посветена на смелостта да предприемем действия въпреки нашите страхове, преодолявайки препятствията, които ни пречат.